Както може би знаете, не правя най-family friendly клиповете. Честно казано, контента ми главно се състои в обсъждане на хора и то по най-често негативен начин. И нерядко съм получавал коментари от сорта на това, че просто съм някакъв хейтър, че завиждам на хората, че ги хейтя без абсолютно никаква причина, че не правя нищо полезно и така нататък. Но дали това наистина е така? Е, в днескашното видео ще разберем. Днес ще поговорим за тази страна на YouTube, която не е толкова видима за всички. Ако сте просто нормален човек, който просто е те влиза в YouTube и изглежда няколко клипчета и не се вглежда толкова навътре в контента на хората, най-вероятно тази част, за която ще говоря, най-вероятно не сте запознати с нея. А днес именно ще поговорим за моралната страна на YouTube. Какво е правилно да се прави и какво не е. Нека изясним още в началото, всеки има право да прави каквото си иска. Но естествено това не означава, че всяко едно видео е добре да се прави от морална гледна точка. Какво искам да кажа с това? Ами нека сравним YouTube с, например, реалния живот. В реалния живот можеш да правиш каквото си искаш. Може да не правиш нищо по цял ден, може да се разходиш където си искаш, може дори да организираш ограбване на банка, ако искаш. Но естествено, не всяко едно от нещата, което може би искаш да направиш, е според закона. Така че по принцип е прието, че не е правилно да се правят, но ти ако искаш, можеш да го направиш. Същото е и с YouTube. Не всички видеа са морално добре да се правят, но YouTube е свободно място и ако искаш, можеш да ги направиш. Просто има една граница, която лично според мен не трябва да се минава. И доста от българските ютубъри обаче за жалост са преминали. Сигурно се чуете за какво говоря. Говоря за фалшивите ютубъри. Както може би сте забелязали, в български ютуб се появяват все повече и повече нови канали. Което нали няма нищо лошо, все пак ще получаваме по-разнообразен контент и много повече и нови оригинални идеи, нали? Ами отговора на този въпрос всъщност е не. Нещо, което забелязвам все по-често и по-често във всички нови ютубъри, е желанието за слава и гледания. Веднага мога да ви дам пример за един тип контент, който се прави само за гледания. Пранк видеята. По принцип идеята на пранк видеята е, че двама или повече човека започват да си правят някакви номера взаимно, да го заснемат и общо взето идеята накрая е да се съчетават всички номера в един клип и хората да се забавляват на това. А сега нека ви разкрия нещо. Забелязали ли сте, че в български YouTube започват да се появяват все повече и повече пранк видеа? И замислили сте се защо? Ето го и отговорът, защото това са сигурни и лесни гледания. Това са видеа, които могат да се фейкнат супер лесно и децата много им се кефят. Така че всъщност вижте схемата колко е лесна. Викам един приятел, събираме се у нас за около 2-3 часа, обаче във видеото казваме, че сме седели у нас около 5 дни. И за тия 2-3 часа правим някакви пранкове и във видеото казваме, че сме ги правили няколко дни, обработваме видеото, качваме го в YouTube. И децата се кефят, че няколко дена подред ние сме се пранквали, т.е. ни е било супер забавно. И бум! Изи гледания. Последните 2-3 години доста канали явно разкриха тази стратегия и я прилагат, което лично според мен е доста жалко. Но Мартине, след като това са изи гледания, ти защо не правиш такива видеа? Нали все пак това, което искаше да си известен? Защото не съм жалък. Главната идея на YouTube се губи все повече и повече с времето, а тя именно да правиш видеа, които на теб ти доставят удоволствие, а не заради славата. Някои хора на мен ми казват, че съм жалък и жаден за гледания, само защото коментирам други хора, но не се замислят, че реално има хора, които правят такива пранк войни. What the fuck? И нека изясним нещо. Тези хора отчасти са прави. Да, аз искам гледания, наистина искам да получавам повече гледания абонати, но има една малка разлика. Да, когато кача видео, се надявам то да добие популярност, да получи харесвания, да получа коментари, абонати, но разликата е, че поне това видео, което съм качил, на мен ме е доставило удоволствие докато го правя. И не е някаква лъжа, т.е. аз винаги съм искрен в клиповете си, а не правя просто някакво рандом видео, в което да излъжа, че сме правили пранк война от 3 години, а всъщност сме я записали за 3 часа у нас. Не бих правил видеа, чието идея и заснемане не са ми доставили удоволствие. Не съм толкова зле, съжалявам. Нещото, което ме изнервя обаче е, че това желание за гледани абонати не е само при сравнително новите ютубъри, а се прехвърля вече и към по-старите и по-големи ютубъри. И перфектен пример за това е Мъци. Лично аз много харесвах Мъци преди, защото той беше един от малкото, даже да не кажа единствения в България, който се стараеше да прави неща,
на професионално ниво. То не бяха мини филми, така да го наречем. Не бяха някакви сериали. Имаше някакви поредици, които просто наистина бяха много интересни. Имаше сценарии, продукцията беше добре, всичко беше идеално. И преди около 2 години приключи с тези работи и започна да прави всичко друго, но не е нещо качествено. Някъде го бях слушал да говори за това, защо представа да прави такъв тип клипове. И общо взето думите му представляваха, че не получ... тези продукции, така да го кажем, които прави, не получават вниманието, което той иска, докато някакви си други рандом тъпи клипове получават повече гледания. Което отчасти мога да разбера. Неприятно е да изгубиш часове, дори дни. Неприятно е да изгубиш дни в писане на сценарии, да наемеш хора, не да ги наемеш, но да извикаш хора, които да участват в продукцията ти. Мястото да ходите, да снимате, да обработваш. Неприятно е това нещо да получи малко гледания, а някаква реакция или клип като този да получат повече. Но в крайна сметка, кое е по-важно? Да правиш това, което ти харесва, или гледанията? Има още много примери за това как в българските ютубъри в момента в който им е само думата гледания, но ще ви дам само още един. Песните. За щастие тази мания леко отшумя, въпреки че в момента наистина все има още доста ютубъри, които пускат песни, но преди да речем 6-7 месеца положението беше ужасно. Влизаш в YouTube и всеки ден различен ютубър е качил нова песен. Странно. Сигурен съм, че абсолютно е така на всички отвътре им е дошла музата да правят песни по едно и също време. Не защото изведнъж всички откриха, че това наистина ще разшири хоризонтите на тяхната слава. Не, те просто изведнъж получиха вдъхновение, въпреки че до сега са правили просто някакви рандом клипчета в YouTube. Изведнъж на всички им дойде вдъхновението да станат певци. Не, те не го правяха за гледанията. Правяха го защото на тях това им доставяше удоволствие. Нали така? Има много начини да откриете дали някой ютубър е жаден за гледания, но когато започнеш да качваш песни, въпреки че си ютубър, мисля, че тогава е най-очевидно какво ти се върти в главата. Това, което ме дразни, не е фактът, че хората правят тези неща. Дразни ме фактът, че знаят защо го правят. Можете ли да познаете защо? Започва с буквата Г и завършва на ледания. И ме дразни как никой, ама абсолютно никой не си го признава. Аз правя прангови песни, защото това ми доставя огромно удоволствие и ме радва страшно много. Не! Правиш го за гледания. И аз правя моите видеа, за да мога да получа колкото се може повече гледани абонати и си го признавам. Но разликата между мен и повечето ютубъри е, че аз поне правя това, което ми харесва, за да получа гледани абонати, а не се насилвам да правя някакви глупости от сорта на песни и прангови. Докато при тях е точно така. Проблемът с YouTube според мен е, че е някакъв вид пристрастяване. След като започнеш да получаваш по-голяма бройка гледания, абонати, ти искаш да получаваш все повече и повече. И когато видиш, че изведнъж числата започват да не са толкова масивни, колкото са били, ти започваш да мислиш всякакви начини, по които отново да си върнеш същата бройка, че даже и да я надвишиш. И по време на процеса хората са готови да забравят всякакъв морал, за да може отново да си върнат същата слава, която са имали. Като така забравят главната идея на YouTube, а именно да правиш видеа, които ти доставят удоволствие. Вместо да трайхардваш, за да получиш гледания и абонати. Нека отбележа, че в български YouTube има и много хора, които правят това, което им харесва, за което искам да им кажа евалата. Но за жалост те не получават толкова много светлина върху себе си. В сравнение с останалите, де. Не са толкова вайрал. Например, Рос, Любомир Жечев, No Thanks и други. Наистина, радвам се, че все още има такива ютубъри. Но да, в края на деня аз съм просто един тъп хейтър, който има малко абонати, така че кой съм аз, че да си изразявам мнението? Гледайте пранк войните на Антилопата, Сандев и Стела, Янди Студио, слушайте песните на Вената, Васето и Антилопата. Чакай, какво? Антилопата има и песен. Еха, не стига, че да прави пранк войни му доставя удоволствие, ами и да прави песни също му доставя удоволствие. Да, тези неща му доставят удоволствие, нали? Не го прави за гледания. Забавлявайте се с тяхните видеа, защото те поне правят това, което им харесва, а не са като мен да хейтят хората само за да получат гледания, абонати и слава. Да. Ами да, това беше всичко от тъпия хейтър за това видео. Чао.